Продължават протестите на зърнопроизводителите от цялата страна. Днес те трябваше да разположат тежка техника пред Министерски съвет в столицата. След проведена среща с инициативния комитет на протестиращите в Министерството на вътрешните работи беше постигнато съгласие за свободно изразяване на гражданска позиция без нарушаване на обществения ред и затрудняване на свободното придвижване на гражданите. Така недоволството в столицата ще премине под контрола на полицията. Земеделската техника вече е разположена край Долни Богров. От Националния съюз на зърнопроизводителите обаче обявиха, че въпреки всичко техниката ще стигне до прозорците на властта в късния следобед. Тази сутрин темата за протестите на бранша влезе и в парламента. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че е изненадан от реакцията на премиера, академик Николай Денков и министъра на земеделието. Да чуем още. Учудвам се, че и премиера, и министъра продължават да не се срещат, да не го решават въпроси и той да ескалира. А иначе София е свикнала. Тя с месеци стоеше затворен Орлов мост. Не е толкова страшно, просто сегашните ни некоалиционни партньори не са свикнали с това. Ще се замесите ли по някакъв начин, за да има по-справедливо разпределение на субсидиите, а не само... Всичко се решава с диалог. Всичко се решава в интерес на хората, в интерес на бранша, на секторите, на индустрията. Все още не съм чул икономическия министър. Търговските аташета какво правят. Това е огромен апарат, който стои и чака да парламента да вземе решение. Политически ли е? Ще се намесите ли с, примерно, така чисто парламентарски да направите връзката между управляващите и протестиращите? Ако го поискат, ще го направим. Аз знам, че всичко в тази страна, което е станало положително и добро, е станало с диалог. Между индустрия, производители. Така че със сигурност има и доза истина в това, което казва и Денков. Въпросът е, че ние не гледаме на IT сектора или на който и да е друг сектор автомобилите, само техните. И това прави впечатление. Това ги дразни. Що? Пазарна економика, всеки има право да направи каквото желае.